Янисов Първанов, квалификация 24-3 за варната тролдаун, категория скел. Ами щангата, да. Вижда ли се? Не, от другата страна. Да, тук. Фокусира се така. Добре. Дай тежестите. Добре, тежестите 10. 10 мини са тук. 15. 15. И чакай се захватиме. Ето 10. Сянка, сега ще снимам, тате. Тук. Добре, до тук 400. Давай. Още. Стоп. Добре. Да. Когато кажеш, пускам. 10. 5, 4, 3, 2, 1, старт. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Браво, колко е справен? 3, 4, 5. Браво. Едно. Две. Три. 4. Забързай малко, ако можеш. 5. Една идея малко, ако може. 6. Стрелките са най-големи проблем на всички. 7. Хайде още малко. Хайде, момче. 8. Айде сега, бързо. Хайде. Последния. 9. Айде Последния, последно. Давай. колко може. Тук бързо. Браво. 33 някъде. Старай се. Ако мога, поддържи се. Браво. Аз ще оправя кой там. Да. Чувай си, дишай. Прави едно излишно движение при връщането, което иначе си е много добре. Много и тук без тягата му е супер. Лека му е. 1 минута. Много. Първия добре. Може да задържи такова. Да, държи така, ще е супер, пък той изглежда, че той не изглежда уморен. То след втория. Май след втория, да, се появява. Нямаше да се държи. 40. Теди много добре се обръщам. Тя е тренирала лека атлетика и да. Направо толкова гръцива. 20. Атлетика, ако ще въпреки, че варим много там се обръщаш. Не как То не е добре как ти е за тялото човек. 10. 6 тянка. 5, 4, 3, 2, 1. Айде газ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1,
Браво, клегате. 2, 3, 4, 5. Айде. Браво. Браво. Едно. Браво. 2, Да. 3, 4, 6. Айде още малко. Айде, Янка. засилвай, Айде, засилвай. айде. Пап. 7. Айде, още малко. Браво, много си добре. Давай. 8. Браво, чай да. Браво, браво, браво. Давай, давай, давай. 9. Бързо. Давай, газ. Давай. Газ. Браво. Не пак толкова. Бе. Пак толкова. Пак 33. Честно нещо. Да. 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 Браво, Янка, топ. Да. Нали добре? Се вижда. А в тази работна века. 1 минута. Навътре, навън. Мисля, че е добре. Браво, Яни. Още малко. Долу да мине. Да. А те са 4. 40. 40. 40. Ако трябва да произнасяме числата, както пишем. Много се смях от това на тия шрила, където се знаехме с тях, че едната момичета, нали, инфлуенсър и изговаря там числата. 20. 20. 63 стотинки. 10. Яни. 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, Браво. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Браво, браво, браво. 1, 2, 3, 4, Супер сме. 5. Браво. Едно. Две. Браво, че, давай, спирай. Още малко. Три. Четири. Пет. Минавай по. Шест. Хайде, газ. Леко. Давай сега, засилвай. Ако можеш леко само. Седем. Дай, Айде, айде Янка. тук. Ще почиваш сега, Още засили малко. малко. Засили малко, айде. Осем. 8. Още малко, айде. Това ти е най-трудни, айде дай. Девет. Айде, давай. Тук всека секунда е важна. Давай. Още Давай, малко, давай, айде. давай, давай. Браво. Имаш, браво. Едно и 45. Диши, справи се. 40 колко? Две. Браво. Това беше най-трудно. Да. Трече майка. Дише хубаво. Вижда ли сега? Сега поне последното, знаеш, че е последно и на макс каквото нужда. Да. Това е. Това беше гадно, айде. Ставай, Давай, Янка. Движи леко. Додай си нещо. ставай. 40 секунди.
Дичането колко може да е толкова? Не се знаеш, като всички го казват. Мисълците на собаките не могат да се опишат, защото като се писат и се напомпали. Хора, краката горят напред. От кое? 20. Да, 20. Голямото до тук е тази чарцела. От совалките начи. Добре, да ние като правихме толкова много собаки. Няма да Тук си даваш 10. Ти това толкова зорна машка. А и тук е много. 5, 4, 3, 2, 1, газ. И аз съм си чекал. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Айде, Едно, Айде! 2, Браво! 3, Айде още 5. 4, Айде последно. Газ. Давай. Аначе. давай, няма за къде Последно е това. Давай. Много близо са. Колко може? Накрая си. Айде, давай. Давай. 2, Браво. Давай. 3, Давай. 4. Айде, газ. Айде още малко, давай. Давай. 5. Айде още 5. 6. Айде, Янка, давай така. Колко може? 7. Браво, не остана. Давай, засилвай малко. Колкото можеш. 8. Газ. Айде, браво. Последни, дай. Давай. Айде. 9. Последно. Дай. Арамче. Натягай. Давай. 10. Браво. 1,52.